Здравейте вие на всички, които гледате или ще гледате тези бръмбърчета. Това е брашнян бръмбър, така наречения. Тази гадинка, чакайте къде отиваш там бе. Тази гадинка се храни с растителен отпадък, буквално казано. И като всяко едно от тези бръмбърчета, които са самородни, правят по 150 брашняни червички, които са тук вътре, ще ви покажа и сега. Като днес за цел съм си поставил да отделя бръмбарите от червиите, за да си направя една съпоставка колко ражда тази джиба. Храни се главно с пшенична трица, която има по магазините, не като да няма. И сега ще сложа няколко шепички тук в кофата. Като главната ми идея е да направя проверка за около 30 дни. Знам, че е периода, в който бръмбърчето пуска червичета и умира. Това е стоеното. Искам да засича какво се случва. Нарочно слагам малко трица. Хайде, момчета и момичета, каквото сте. Пускам 5 бръмбърчета в една кофа. Триците са изчистени, те са си от магазина. Няма как да има червичета други. Идеята е да направя засечка. Сега ще сложа малко стар хляб. Това се храни главно с всякакъв вид растителен отпадък. Белки от моркови, от картофи, зеле, маруля. Не обичам от чесън и лук, като сега, защото му идва малко по-хард. Но тези корички ще ги сложа отгоре, защото обича да си лази така. Отгоре да си се качва, да си яде. Да си прави там, каквото си прави. Този жив ли е? Не. Падна обаче. Добре, един мъртъв повече. Така. Тези ги оставям. 5 бръмбърчета. Днес датата е 9 ноември. На 9 декември смятам да ги отворя, да видя какво се случва. Ако не, по принцип сега е малко по-студено, малко по-трудно, малко по-кофти има на тези боболечки, но малко изпадат в летаргия, но това няма никакво значение. Аз съм решил, че ще пробвам. Все пак тук вътре има червичета, не мога да кажа, че няма. Виждате, се свлича като слачети става. Представете си, всяко едно червиче ще се превърне в бръмбърче, което бръмбърче ще направи 150 бройки червичите и така, отново. Сега цялата тази работа ще я прехвърля в... Понеже тук имам пресят материал, който де-факто от акото на този черви става много хубава тор за градината. Човека, който ми даде червици, каза, че е дал на негова приятелка и от една коренче тиквички изгледали 24 плода тиквички. Каквото и да означава това. И това е гадинката. Чопли си тук, яда си нещо. Но това и другите къде са катери. Сега виждам, че тук има
няколко маника катерат, ще ги хвана, ще ги махна оттам и ще пресея да взема торта. Тя е много финна. Така. Едно ново занимание и между другото така. Пожелавам ви лек и спорен ден. Следващото клипче след месец.